Здравейте хора, малко трудно ще снимаме. Аз съм Диан БГ Арми, сега ще... спри да се къщам. Тук с мене, казвай си. Аз съм БГ. Така. И сега ще покажа какво строя на Майнкрафт. Тихо е. Какво да направя, ще ми зареша така. Не мога да гледам какво става. Чакай, така. Така. В Майнкрафт имам два профила. Диан БГ и Minecraft Маняк. Сега ще бъда с Minecraft Маняк. Еко праже! Малко ще гледате размазано, ама колко да се направи. Нямаме професионални камери, че да снимат толкова хубаво. Ето, вижте му клавиатурата и мишката. Е геймърски. Да, е геймърски. Влизам. Цъкни е в 11. За кой? Влизам в... Кой сервер беше това? Саблекс. И за малко е така ще гледате, да не му видите паролата. Така. Така. След като се логнах, така. Това е лобито на сървъра. Може да се вземете безплатен ранг. IP-то между другото ще е долу в описанието. Сега влизам в сървър. В Survival. Така. Ето имам име. Ето му. Тъй. Имам диамантени брони. VIP. Имам VIP меч, Fire Aspect, Iron кирка, така, гледате. Паршолки. Тук това са пеко, тук някакви камъчета, това е обсидиан, отдело бих един или една, не знам. Кръстил се Сисия, пък всъщност май се оказа, че е момче, тук кожа, някакви други пусти и сега изненадата. Тя не е чак толкова много изненада. Чак сега да усилим и да пуснем музичка малко. Няма се чува хубаво. Другия е по-готин. Не, той не е готин, айде. Така. И крафтинги. Така. Влизаме вътре. Малко звука го намали, да може да се чува. И тук малко аз за ВГ ми дава някакви инструкции. Тук легла, ако някой ще ми идва на гости. Тук храна и съм си оставила на втория профил нещата, защото понякога има някакъв лаг, който като си влизаш пак в профила, после става, изписва ти, че си умрял и нещата ти ги няма. Ето някакви недър неща, или как се водят. Тук брони, някакъв меч, дет съм го енчантнал. Глави. Едната е та на скелета, я взех от тала с ПГ. Тук камък. Така влизаме, тук още често е. Тук, гледайте. Вчера, сега да ви разкажа историята за това. За тия брони и за тия неща. Значи, вчера... да, ще отидем там. Ще отидем. Вчера как си... това е... Сам да ви кажа. Това е... Къща? Там, продавалник. Тук това е плота на Minecraft Маняк, така да го кажем. Вчера ми трябваше дърво. Вчера ми трябваше дърво. Отиваме и там,
защото бях с Диан БГ профила, а пък тук като съм сложил рез от Minecraft Maniac, не може други да чупят. И отивам по-натам. Ето, вижте, тук изписа, че съм замахнал от реса на Minecraft Maniac. За малко спряхме, защото на за БГ му звънаха. И така, вчера идвам тук да си взема дърво, както казах одей. И както съм си тук, гледам някакъв name tag отдолу. Копая и слизам тук. Тук имаше 4 честа. Ама ние ги щупихме. Ние ги щупихме и си принесах всичко там. 4 честа са се тия неща, които ви показах. Дъмаброните, седлата и други. Има диаманти, диамантен блок, голд блокове, тук и енчантинги. Това тук някой се е правил сериозно оцеляване. Даже вижте... има и мина. Да. Където аз намерих 4 диаманта. Ето вижте тук. Аз вчера видяхме мината му. Гледайте колко е голяма, колко е копал. Ама е пропуснал диаманти. Той, вместо да... Той беше VIP+. Не е ли хелпър? Не знам. Да! Ей то, покажи му името. Tell Games TV. Той между другото е хелпър и хелпърите могат да банват, да кикват и имат командата Game от 1 и така, и могат да се читват неща. Значи тези неща са читнати, от сега казваме. И ако има някакъв приятел, му дава някакви силни неща и така. Сега първо да ви покажа. Тук ще има магазин, почна го. Супермаркет, де. Тук пак ще има честове. Тук са за руди. Ще слагам така. Да се качим и тук по-нависоко да ви кажа. Да ви покажа. Да видите по-хубаво. Имаш ли сет хом на Онио? Не. Ето е така приближих. Да видите. Това ми беше стария... преди е то хоум. Бяхме там. И съседжи. Играхме там. Абонирайте се за канала му. Да кажа само така. И аз защото не знам какво ми стана. И да, играхме с Омага 772. Аз между другото не знаех за този... къща. Да, и аз първо я намерих някаква мъничка и после ние се я големихме и така. И принесах всичко там с за БГ, Омага 772, не знам кое е да кажа. Омага 772, така се казваме в Майнкрафт. Да. И принесах си всичко и така. Има пък и по-предишен хоум, който беше до Омага 772, обаче се преместихме, защото... Имаш ли сет хоум там? Не. Да го покажеш. Се телепортирам някакъв път при те докато снимам. Тук нещо като тераска. Така, тук вече го показах. Тук, както виждате, още една вратичка. Тук пак ще бъде магазин. Аз между другото имам 3 магазина. Третия не е чак толкова. И аз купувам от него неща. Третия е само един чест с глави. От честове, къде? Когато купаете, май първия беше на 1000 блока или 200, не знам, ще ме излъжа. Май беше на 200, ви се пада майнинг ключ, т.е. с този майнинг ключ може да ви се падне на спауна, има един чест и като го цъкнете може да ви се падне пари или морков, или картоф. Тук това е магазин на 3 етажа. Сега влизаме в него. Обсидиан, гледате така, диня, пържолка, мотика, морковче, казах ли го вече, не знам, риба, лампа, видяхте ги. Сега тук въдица, кирка, динена семка, стрела, риба, балон, пайжина, пръчка, кокъл и дърво. И напишете в коментарите, ако искате да играете с нас, нали там... Да. На третия етаж още не съм го оправил.
Защото правих... Айде, защо се бъднах така? Правих тия неща. Правих тук този магазин, който и него още не съм довършил. И днеска почнах пък и това да правя. Винаги не си довършвам това, което съм почнал. Сега го остана за някакъв друг ден. Аз винаги го завършвам. Сега, ако искате, може да И много хубаво стоя. Да. Ако може да се телепортирам да ви покажа неговата къща. Всъщност, мисля, че като от стария хоум и там, като се обиколя така, мога да намеря то стария хоум. Ще паузираме клипа за малко да отидем до къщата, т.е. моята. Хора, не можахме да намерим стария хоум. И